Здравейте, драги приятели! Днес имаме вечните конкуренти BMW и Mercedes. Разполагаме с BMW M5 и Mercedes E63. Две коли, два осмака, нека да видим какво ще направят. Под капака на Mercedes разполагаме с V8 B-Turbo. Както виждате, няма абсолютно нищо стоково тук. Stage 2 на кутията, стоково двигателя произвежда 612 конски сили, 850 Нм. Но тук сме далече от тази истина. Става въпрос за около 780 конски сили и около 1100 Нм. Като имаме и intake, който е aftermarket, и downpipe на двигателя. Това е. Нека да отидем да видим BMW-то. И сега сме под капака на BMW-то. Тук разполагаме с 4,4 литров V8 B-Turbo отново, също като при Mercedes. Стоково е 600 коня, 750 Нм. Като тук имаме Stage 2, около 780 пак конски сили и около 1000 Нм. Почти еднакви са автомобилите. Въпросът е наистина да се видят способностите на шофьорите. И нека сега да направим саундчек на колите. Айде, BMW-то! Май ще вали до вечер, нещо много почна да гърми. Я да чуем Мерцедеса, дай! Ще ми скъсат ушите, дайте сега да ги видим какво ще направят. Кой би? Братле, ще изложа какво стана, чакай да видим. Това беше много на кантар. Това беше скандално. На линията сме равни, не мога да се каже въобще. Искаш ли пак? Да, разбира се. Гумите вече не дължат и мене. Както видяхте, битката беше изключително оспорвана, но в крайна сметка Mercedes е нашия победител. Ако ви е харесало това видео, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте и до следващия епизод.